Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите висулка тип дърво на живота, като ето тази. Започваме с тази част, която е главната за висулката, като си намираме подходящ предмет, с който да направим кръгла частта. Да бъде абсолютно правилен кръг. Ето по този начин си отмерваме и отрязваме. След което решаваме колко ще са големи. Ето тези два кръга и започваме леко да извиваме. Така, едната я извиваме в горната част. Ето така. Хоп, ето така. А другата я извиваме в посока надолу. Ето така. След като сме ги извили, трябва, разбира се, да ги свържем. Отрязваме от по-тънката тел, която имаме. И първоначално започваме да увиваме само върху едната част. А след това допълнително добавяме и увиваме около другата част, старайки се да е стегнато, за да бъде здрава висулката. Ето така, по този начин. Основната ни част за бижуто е готова. След което пристъпваме към направата на клонките. Отрязваме си 7 еднакви по размер от тази тел парчета и започваме увиването. Така, ето така, по този начин завиваме съвсем леко всичките 7. Така.
Добавяме. И последното. Парченце. След като всичките общо 7 сме ги навързали, започваме реденето на манистата. Като започваме с общо 5 се слагат на един от модулите. Така, 3 в горната част, 2 в долната. Примерно, може и обратния ред да изберете, а може и да ги редувате, за да е по интересно. Така, след като ги нанижите по този начин, завинтваме и усукваме. Усукваме повечко. Горе-долу да се получи такъв вариант дължина. Така процедираме с всичките общо на брой 7. Ето сега можем да направим вариант примерно с 2 от едната страна, 3 от другата. Пак разбира се да са общо 5. Така, при което усукваме отново. Не е нужно и да се старате да е равномерно, защото колкото по-несиметрично, толкова по-естествено ще бъде дървото. Така, следващото и така, докато станат общо 7. И продължаваме.
Така. И усукваме, усукваме, усукваме. Тук предимно работят ръцете, инструментите се включват минимално в тази направа на такъв тип бижу. Не са необходими много инструменти. Можем сега да видим. Така, ето тук са две. Още две. И така. Клонките са ни почти готови. Последната остава. И последната седма. Така, след като сме ги направили, започваме да свързваме две по две. Така, започваме с две от едната страна. Да навиваме леко, така, след това захващаме две от другата страна. И ги усукваме. След това хващаме още
две, които усукваме отново. И остава едно от крайната страна, седмото последно. Така, след това разбира се ги наместваме, като гледаме висулката да е вертикално, за да може да седи правилно дървото. И започваме да усукваме общите части. Ето така. За да се получи стеблото. Така, ето по този начин. И стеблото ни е готово. Остава единствено да завием краищата, като започваме ето така, по този начин. Завиваме всяко едно. Така. За да се получи крайната висок. Ето така. Така. Навиваме и захващаме всяка част. На стеблата. Може да издърпаме леко, вече зависи от момента. Така. Така, всяко едно като завием от всичките се получава
красиво дърво с стеблото и корените им. Последни две завивания. И така, дървото ни вече е абсолютно готово. Разбира се, остава да му сложим една халкичка, към която да прикрепим предварително отрязани 3 броя шнур, които са съединени посредством възел. Така, добавяме ги, след което слагаме завършека. Защифваме, за да захванем възела. Добавяме още една халкичка. Като сме добавили по същия начин от другата страна халкичка с закопчалка. И разбира се, ето така закопчаваме и ето нашето ново коле с висока дървото на живота.